Dragon Ball, бащата на шоунен анимето. Има анимета, които гледаш и забравяш. Има анимета, които стават хитове и след това избледняват. Но има и такива, които остават легендарен отпечатък за винаги. Dragon Ball е едно от тях. Стартира през 1986 година и вдъхновява поколения на фенове и творци. Без него нямаше да имаме Наруто, One Piece, Bleach и дори модерни хитове като Jujutsu Kaisen и Demon Slayer. От героя с бездънен стомах през турнирите до извикването на имената на атаките, всичко започва тук. Готов ли си да разбереш защо Dragon Ball не просто съществува, а владее шонен жанр? Както си видял от заглавието, днес ще ти представя 7 причини защо да гледаш Dragon Ball. На номер 7 се нарежда Worldbuilding. Едно от най-великите неща в Dragon Ball е колко дълбока и разнообразна е неговата вселена. Много анимета имат силни герои и епични битки, но малко могат да се похвалят с такъв мащаб и креативност в изграждането на света. Ето някои от ключовите концепции, които Dragon Ball правят специално. Техники като Камехамеха, Final Explosion, Spirit Bomb, някои от най-разпознаваемите атаки в аниме историята. Ки е тяхната енергия, все едно чакра, само че в Dragon Ball. Самият свят от Земята през Намек до цялата мултивселена. Драконите и желанията, вечната легенда за събирането на драконите топки, които могат да изпълнят всяко едно желание. Злодеите, Бу, Фриза, Сел и Блек. Богове, ангели и цялата божествена система. Dragon Ball успява да съчетая фентази, научна фантастика и митология в уникален свят, който няма аналог в шоунен жанра. Много анимета следват Dragon Ball и се вдъхновяват от него, но никой не успя да го засенчи. То не е просто разказа история, създава цяла вселена, в която феновете могат да се изгубят. И затова Dragon Ball не е просто още едно аниме. Той е основата на модерния шонен жанр. На номер 6 се нареждат тренировките на Гоку. Ако има нещо, което дефинира Гоку, то е неговата ненаситна жажда за развитие. Той не е просто чака да стане по-силен, той работи всяка капка сила, която получава. От първите тренировки с Роши, Гоку започва с тежки физически изпитания, като носене на 40 кг костюм, носене на мляко, копаене на дупки, строителни работи и физически изпитания, преместване на огромни камъни и дори състезания за бързина срещу крили. Тренировките при Ками и Мистер Поп, Гоку се учи да се адаптира към непредвидими атаки, развивайки инстинкта, бързина и прецизност. В приключението си към Намек той тренира при 100 пъти земна гравитация, което му позволява да увеличи силата и скоростта си многократно. Стаята на времето. Място, където един ден отвън е една година отвътре. Да не забравяме тренировките с богове. Гоку надгражда силите си, като тренира с Кайо, Уис, дори и бог на унищожението. Гоку е символ на непрекъснат стремеж към усъвършенстване. На пето място идват семейните отношения. Много хора гледат Dragon Ball заради битките, но ако се гледате внимателно, ще видите, че това аниме има изключително емоционални моменти. Гоку и Гохан, най-силната баща и син връзка в аниме историята. Веджита и Трънкс, от студено пренебрежение до саможертва и гордост. Андроид 17 и Андроид 18. Братско-сестринска връзка, която се разве през цялата история. Dragon Ball е повече от битки. Той има сърце, емоции и моменти, които остават завинаги. На четвърто място идват второстепенните герои, които не могат да бъдат забравени. Главните герои са важни, но Dragon Ball се откроява и с поддържащите си персонажи. Бума, ако не беше тя, Гоку дори нямаше да започне приключението си. Крилен, верен приятел, който никога не се отказва, въпреки че знае, че не може да стигне до нивото на саяните. Веджита, от враг до съперник, до съюзник, до един от най-обичаните герои в цялото аниме. Фриза, злодей, който се завръща отново и отново, просто защото феновете не могат да му се наситят. Пиколо, от злодей до ментор, до семейство. Дори и Ямуча, който е превърнат в меме, остава запомнящ се персонаж. Преди да продължим, дайте един лайк, абонирайте се, ще се радвам да видя в коментарите какво бихте ми препоръчали да променя или да подобря. На трето място идват най-добрите битки в историята на анимето. Много анимета имат добри битки, но в Dragon Ball ги прави спектакъл. Гоку срещу армията на Ред Трибун. Първият път, когато осъзнаваме, че това дете не е обикновено. Гоку срещу Веджита. Първата битка между двама саяни и моментът, в който виждаме саянската гордост в действие. Гоку срещу Фриза. 5-минутен дуел, който продължи няколко епизода, но се помни и до днес. Гоку срещу Джирен. Битката, която щупи Кръншоу и доказа, че Dragon Ball може да вдигне нивото дори след десетилетия. Това, което прави тези битки специални, е емоцията за тях. Това не са просто удари, това са сблъсъци на идеали, на характери, на съдби. На второ място се нарежда легендата, която не следва никого. Докато много анимета взимат идеи от други, Dragon Ball винаги е било оригинално. Днес влиянието му се усеща в почти всяко едно ново шоунен аниме. Голяма част от това влияние идва и от саяните. Те не просто стават по-силни. Те буквално разбиват ограниченията на тялото си с непрекъснат стремеж към усъвършенстване и ако си мислите, че тази формула се изчерпа, грешите. Защото когато си мислиш, че видя най-силното, винаги след това идва нещо по-лудо.
Гоку стигна до Супер Сайян, Супер Сайян 2, после до Супер Сайян 3 и нататък. Сагата продължава с още трансформации, които стават все по-брутални. Това е красотата на Dragon Ball. Винаги има още една граница за разбиване. На първо място се нареждат турнирите. Ако сте гледали Наруто, вероятно се спомняте Чунинския изпит, едно от най-вълнуващите моменти в анимето. Но Dragon Ball го прави на друго ниво. Турнири за най-силния боец на Земята. Турнир между две галактики. Турнир между 12 вселени, където губещите буквално изчезват от съществуване. Ако си мислиш, че Dragon Ball е просто бий се, стани по-силен, бий се пак, помисли отново. Тези турнири не са само за сила. Те изграждат героите, представят нови съперници и поставят на изпитание всичко, което знаем за тях. А когато залогът е целият ти свят, напрежението е истинско.